Харесва ли? Да. Не бързай. По-късно ще вечеряме всички заедно. Момче, ти как я мислиш тая работа? Искаш да го счупиш ли? Пари са давани тук, пари! Не ми да пуснеш нещо така, да слушаш като хората. Печо, ела при мен. Ела тук. Искаш ли да те науча да танцуваш? Тук. Така. Раз, два, едно. Раз. Бабо, а ти като си била млада, била ли си царица на розите? Докато е млада, всяка жена е царица, чедо. После си става най-обикновена баба. А бабо, а духовете говорят ли с хората? Какви духове? О, Бож, кой ти пълни главата си измишлятини, а? Изобщо няма нужда някой да му пълни главата на него. Неговата глава само измишлятини и глупости да искаш. Има и за раздаване. Учи си тежък.
Доволна съм. Довиждане. Много хубава рисунка, Течо. Това тук ти ли си? Да. А тази жена в красивата рокля, коя е? Царицата на розите. Като порасна и ще й направя храм и ще се оженя за нея. Реката на детството ми остави двама приятели и ме посвети в една тайна. И тази тайна стана моя мечта. Не успях да сбъдна мечтата си. Времето ми изтече. Знаете ли как се казва най-маслодайната роза в света? Роза Дамасцена. А защо знаеш? Пренесена е от Дамаск в древни времена и оттам идва името. И на теб, момче, не ти е лесно. Ми така е. 1 милион рози са нужни за производството на 1 килограм розово масло. 1 милион посягания. 1 милион секунди, за да се откъсне розата. Човешка ръка не пипне ли? Няма роза, няма розово масло. Мъдър народ са били траките, велик народ. Още по тяхно време е започнало това отглеждане на рози тук. Още Херодот го пише. И защо точно тук са рози? Вижте, погледнете. Долината на тракийските царе. Отдясно я пази Балкана, от другата страна планината Средна гора. Реки се спускат и напояват полето. Сякаш боговете пазят това място. Така че богове няма. За да се отгледа на него розата. Кога ще имате като не бригадите? Цял тук само стар се разправям. Айде! Ние сме последните за днес. Ага, последните били. Ето! Помогнете на момичета. Но чувалите са от ученическата бригада. Няма нужда да ги проверяваш. Бе, няма нужда. Знам аз колко няма нужда. Бе? От малките рекати се извеждат. И камъни съм намирал, и турбички с вода, и какво ли не. О, темпора! О, морс! Темпора! Ай, Ей, няма да те бавя, другаро директор, само да ни разреши с децата да разгледаме производство. Чакам аз делегация от София. Най-едрия купувач на масло ще е с тях. Се ми е малко притеснено. Ето ги. Aber es ist wirklich so. Ich sag's dir ehrlich. Айде, момичета, добре дошли. Надявам се пътуването да е било приятно. Добре заварили. Много завои, много нещо. Пък не изгълняхме доста. По път. Погрижили сме се да ви посрещнем царски, другарю Колев. Съвсем забравих. Тук имаме бригади днес и учителя помоли да покажем на комсомола производството. Моля? Не ми трябва тук някакви сополанковци да ми се мотаят. Защо? Какво става тук?
Няма значение дали са деца. От сега нататък да не съм видял външни хора вътре. Ясен ли съм? Да. Ниц. Заповядайте. Das ist die junge Generation vom heute. Аз ще се върна. Ще изфърля от тука. И такива като тебе също ще изфърля. Наричат розовото масло течно злато. Производството му носеше милиони на държавата. Но за мен розоварната трябваше да бъде храм. Не фабрика за пари. Омръзнало ми от мошенници на дребно. Всеки лъже от тази държава. Всеки гледа да изкери някой лев. Отгоре. На държавен гръб. А няма да бъде тая. Ама! Ей! Еми да плъшиш. Как сте, деца? Добре. Искате ли да видите как се прави розово масло? Да. Айде сме тогава. А ти отивай на кантара. Българи сте. Трябва да видите и да знаете как се прави течното злато, с което сме известни в целия свят. Кемал. Кемал, искам да ги заведеш до бюфета и да им вземеш вафли и бомбони. Децата от 5 сутринта са на полето и си ги заслужават. Айде да влизаме. Ето го новия технолог. Стефан Стефанов. Тук си го знаем като Течо. Заповядай, колега. Я ми кажи, усещаш ли разликата между 83-та и 84-та година? Да. Тук нещо ми липсва. 84-та беше дъждовна, сигурно е заради това. Ето тук вече е достатъчно наситен. Това е 83-та. Това, което ти липсва, можеш ли да го наваксаш технологично? Ами отзад има едни нови казани. С нови казани баба знае. Дай ми ново решение. Ти ли си Стефан Стефанов? Да, съм. Добър ден. Добър ден. Така, да говорим без смъртък. Това тук са списъците на работниците и служителите в розоварната. Полуфесово имате, бе. А нали знаеш как стоят нещата с новите имена?
Значи до седмица турско име да не се чува в фабриката. Аз съм израснал с тия хора, приятели са. Сега как до вчера Хасан Юсуф и отутре Иван и Кирил. Точно за това, защото си им приятел. Ето вече на някой им даде имена и то много добри. Ще ги убедиш. Знаеш, че сме те проучили и затова сме при тебе, а не при директора. Течо, кой да свърши тази работа? Добре, кой? Как да направят Хасан Драган? Не знаеш как става. Сукрот се субаго. Сумбал, кутютек. Абе, вие българи ли сте? Ти българин ли си, бе? На кого да разчитаме ние? На българите. Виж ли какво става? Ловят се като зайци се ходят. И сега какво? Да ги изтрепаме като зайци? Да изгонят на момченци. Държава ще се направи тук на нашата земя. Автономия ще поискат... Всичко ще ни вземат. Хасан ще те направи. Ще изгонят те, преди те изгонят и може и да те... Е ти какво? Стоиш и гледаш. Дръж се като българи. И действай като българи. Да, ма. Аз съм преди всичко човек. Ей, да, сега ще видим колко си човек на място. Хайде, спокойно. Давай. Хайде, давай. Другари, колеги, партийното ръководство на нашата организация иска да ви помогне да изпълните заръката на партията за промяна на имената на нашите български турци. Може би не всеки от вас разбира. Просе, вече. И тебе ли те докара? Я вие влизайте вътре, ще се оправя. Да се почувстваме като едно цяло. Да не ни разделят имената ни. Колеги! Другари, да работим и живеем спокойно, без отлики помежду ни. Че ние и сега си живеем и си работим заедно. Какво ли е сега? Вижте. Знам, че е тежко. За всички ни е тежко. Партията и ръководството са взели това решение, за да се обедини народа. Погледнете нещата в перспектива. Децата ни ще живеят заедно, без да се притесняват от имената си. Всички ще бъдем едно голямо българско семейство. Абе, другарко, хубава. Аре с тия глупости. Скрий се, ма! Чакайте. Що да сме други? Що? Ръчет. Извинявай. Боли ли? Чо? Нищо ми няма. А теб не те искам повече в дома си. Ами, Кемал? Пуснаха го по-рано.
Ема, какво ти направиха? Не съм аз Кемал вече, не съм. Калин се казвам. Доброволното напускане да се извърши спокойно и при спазване на обществения ред. Осигурена здраве. Какво правите, бе? Ей! Ей! Спри! Утре, 16 часа. Какво правите? Вие нормални ли сте, бе? Абе, тия хора тук живеят, това са им домове. Какво правите, бе? Колко пъти ще ти казвам аз на тебе? Колко пъти ще ти казвам? Да не ги развяваш тия шалвари! Колко пъти ще ти казвам да не ми ги развяваш тия шалвари! Какво правите, бе? Ей! Събирайте си нещата още тази нощ! Вие луди ли сте? Ей! Чакай! Събирайте си нещата още тази нощ! Ръчет, Течо! Кроткове! Прибирай се, не те заключва още тая нощ! Вие нормални ли сте? Не се бъркай! Остави го, не го трепай! Течо! Ръчет! Спокойно, Течо! Спокойно! Прибирай се, да не те заключаваме път! Спокойно, Течо! Не се мешай! Не се намесвай, ти казвам! Какво можеш да направиш? Нищо не можеш да направиш! Нищо не можеш да направиш! Събирайте си нещата още тази нощ! Пъхни тая кърпа. Ето ти документите за колата. Стотици хиляди български турци бяха изгонени от домовете си, от родната си земя. Долината на розите опустя. Мразя ви. Как ще живея без вас? Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı memlekete kız vermesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Да. Това ще е нулева година за изкупуване и производство. Времената се смениха. След промените западните клиенти са резервирани. Така че затваряме. Временно. Не само вие. Всички фабрики. Пък, който оцелее. Мен тогава що ме извикахте? Ами да те видя какво ще правиш сега. Не си се променил много от ученик до сега. Мислиш, че не те познах веднага ли? Браво, удържа на обещанието си, върна се. Само дето не си не изхвърлил още. Ще ми продадеш ли онези 5 казана, които ръждясват отзад? Какво? Те са нови. Бяха нови. Ти и казаните да имаш, рози нямаш. Договорите с купувачите са при мен. Лабораторията е моя. Абе, тя не беше ли държавна? Ама ти трябва да минеш през мен. Дай му казаните. Дай му ги. Ами аз? Шефе, ще тръгваме. Я чакайте малко. Хайде, вземете да се почерпите за хубавата работа. Благодаря и до утре. До утре. Хайде. Ти как така се накани? Още 2 ръце няма да са ти излиши. Как сте вкъщи? Как сме? Брат ти съвсем се пропи. Ще го изгонят от работа. Не знам какво да го правят вече това момче. Мисля да го взема при мен. Ами, брат ти няма да ти откаже, ама... Кой както иска, така да си живее живота. Ти кажи на Кирил, че е добре дошъл. Добре, ще му кажа. Да, ще. Не. Как ще криеш парите от мен? Да ти казах, бе! Дай парите! Къде ходиш? Къде са парите? Къде са парите? Къде са парите? Ще ми пода от бой, ей! Ти коя си? Гюла. Иначе съм Детелина. Тия кои са? Братята. Ако пак тръгна да те бият, да ми се обадиш. Що това бой ли? Да се научиш да четеш. Първа част на розоварна Дамасцена. Кое е това Дамасцена? Гюла, бе. Роза, като теб. На мен си е кръстен. Една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня.
Айде, до кога ще чакам? Много ли се забавих? Повече, отколкото предвиждах. Сядай. Пиши. До господин Ханс Лайнец, регионален директор за Източна Европа и така нататък, и така нататък. Уважаеми и така нататък. До 3 месеца ще ви представим подробен бизнес план за капацитета и възможностите на първата част на дестилерия в България, която е моя собственост, ще бъде ръководена лично от мен. Допълнителните разследвания на българските власти доказаха отново за пореден път, че получените от вас документи и снимков материал на Стефан Стефанов за съществуващата в България частна розоварна са измама. И зма. Записали? Да. Ще бъдат предприети всички мерки за преустановяване на всякакъв род спекулации. В очакване на бъдеща успешна работа, в качеството ви на наш най-голям клиент и на нас, като първите частни производители на розово масло в България, искрено ваш бла-бла-бла, бла-бла-бла. Дай го за превод и ми го донеси веднага за подпис. $10,000. Кажи сега, с какво мога да те бъда полезен? Печо. Аз бях дошъл да те каня за кръстник на детето, но... Печо, има един световно известен немски философ. Не го познаваш, камо ли да си го чел. Казва се Фридрих Ницше. И сега внимавай. Той казва: Was ist nicht zu sein, ist es nicht. Което значи, това, което е, няма да бъде. Това, което ще бъде, то не е. Приключени. Приемам. Ами тогава това е за теб. Кръстник не е $10,000. Ще ти се обадя допълнително за датата. Айде, изготвихме го. Подгответе договор за купуване на розоварната. След месец ще клекне. Сега и винаги во веки веков. Амин. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Абе, шефе, ти кога стана вярващ? Тя само вярата спасява душата. Че грешни сме ние, чедата человечески. Но Бог е милостив и много търпелив. Не ги разбирам аз Божиите дела. И да ме поканиш да осветим розоварната. Айде, няма нужда.
Трябваше да ме прескачаш и да пишеш на концерни. Нали знаеш, че търговията с масло не става без мен? Бях длъжен да опитам. Ти си луд, бе. Това вече го знам. Аз казвам ли ти, че си луд? Като до вчера беше заклет комунист. Днес си яростен демократ и смирен християнин. А пък директорът станал поп. Ай, сега кажи ми, как да не вярвам в чудеса? Я ми кажи, какво строиш там до реката? Храм на розата. Ще бъде част от комплекса на розата. Лека по лека ще стане. Нямат край тия твоите измишльотини, бе. Не измишльотина. Мечтай. Добре, храма ще го оставя. Понеже така и така си убеден, че съм луд да ти го кажа направо. Аз тая розоварна ще я запаля. Но няма да ти я дам. Ти какъв си? Глупав ли си? Наивен ли си? Не мога да те разбера въобще. Ако не бях аз, кой щеше да ти даде една стотинка на тебе, а? Никой! Тази розоварна си е моя. Ясно ли е? Ти ли става най-големия, бе? Благословен Бог да всякога, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Господи, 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 чуй молитвата ми. Амин. Освещая се тая розоварна Вармараус в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господин Колев, само за момент. А колко време ви отне построяването на първата частна дестилерия в България? Достатъчно дълго, за да мога сега с гордост да се обърна и да си кажа: заслужаваш се. Господин Колев! После. Всичко наред ли е с парите? Не съм ги броил. Тече, слънцето свети и под него има място за всички. Кажи ми, моля те, с какво да ти помогна?
Искам още толкова. Какво? Не заем. И за кога ти трябват? За вчера. До вечера ги имаш. Ние първите частни производители успяхме. Успяхме. Поздравление. Какво става, брат? А? Виж какво, заминавам за града. Нямам работа повече тук. Брат ми, знам, че в багажника ти има 7 кг розово масло. От моето. И ще имаш два варианта. Единият вариант е връщаш ми маслото и продължаваме заедно. Вторият вариант е тръгваш за града и забравяме, че сме братя. Знаеш какво? Австралец. Ще носи пари.
Сядай, човек. Абе. Какво става? Поредихме ягъла. Ще се видим пари малко и ние. Така ли мислиш да живееш? Що това е животно? Брачет. Това момиче идва с мен. Ставай. Спокойно. Отзад и спи. Бебето е напикало доларите. Дано да е на късмет. Къде отиваме? Не знам. И днес продължи жестокото обезценяване на българския лев спрямо щатския долар. Днес на банковия пазар търговия се е водила на нива 2100 лева. Сметковият и кешовият пазар днес се развиваха по отделна логика. Между банките търговията стартира при 1500 на 1650 лева за долар. По обяд котировките отидоха с близо 500 лева нагоре и курс продава достигна 2150. След това нивата се върнаха надолу и балансът беше постигнат при 1800 лева курс купува и 2100 лева курс продава. Парадоксално е, че курс продава на кеш е значително под курс купува на междубанковия пазар. Търговията беше напрегната, бяха купени 6 милиони 600 хиляди и продадени близо 5 милиона долара. Обемите са под обичайните за последните дни. За понеделник фиксингът на Централната банка остава без промяна. Националната валута отново поевтиня с повече от 20% само за един ден, а от началото на годината долар приблизително е утроил равностойността си в лева. С близо 200 лева поскъпна днес американския долар. Свободните левови ресурси най-високите нива са 1300 на 1600 лева за долар. Пазарът затвори при 1350 лева тогава за щатската валута. Известно обещано фиксинг. Утре той за първи път на 1000 лева и 1000 Добре ли си? Салам 2 долара, пенсия 5 долара бяха изписали върху плаката си пенсионерите. Синята лавина мина, БСП загина, скандираха протестиращите срещу ново правителство на социалистите и за предсрочни парламентарни избори. Вземи пари от чувала, иди си купи нещо. По нещо. Дрехи, обувки там, каквото имаш нужда. И купи на бебето дрехи, памперси. Само му кажи на колко месеца е бебето. На 7. На тебе нещо да купа ли? Не.
Ти оставаш тук. Къде бе, Терикът? Аз се нареди след другите. Ей, шало! Къде така с тия чували, бе? Я назад. Виж, влез вътре и кажи на шефа си, че Течо го чака от мен. Хайде, моето момче. Хайде, ако обичате отзад на опашката. Ама, господине, цял ден мръзнах за $20, сега той идва и веднага. Спокойно, долар има за всички. Течо, ти какво правиш тук, бе? Ето, пак нас и вас. Ама моля ви се. Запазете спокойствие, няма никой да спира. Никой пред няма. Лудница! Лудница! Долара пощръкля. Да. Това не е инфлация, това си е жива катастрофа. За един ден този долар стана 3000 лева. И какво? Всичко живо полудява, си дава и последните стотинки. Да знам това. Гледам всичко отсреща в хотела съм. Но ти казвам, този долар до 3 дена ще стане нормален. Няма как да стане. Поне месец ще отнеме. Залагам си брадата. А аз косата. Искаш ли ги тия долари? Течо, самоубиваш се, брат. Питам те, искаш ли ги да ходя пред съседите ти? Да, бе, ти да не би да си пикал на тая пари, бе. Айде, взимай ги. Парите не меришат, нали така казват? Борсук! Ама пък добре изглеждаш. Ето ви левчетата. Къде са ми доларите? Дай му доларите.
Така ли мислиш да живееш? Айде, идвай с мене. Айде, моето момиче, слизай. Ей, тук ще живееш. Уредил съм и да учиш. Едни приятели ще ти помагат за детето, за ученето. И ако всичко се нареди, може и да поработиш при мен. Обаче сега така трябва да бъде. Нали? Хайде. Аз очи за друг мъж нямам, Течо. Освен теб друг не виждам. Любов да нямаш. Продължавах да строя розоварната храма. До реката. Близо до мястото, откъдето започна всичко. Защото мечтата винаги е по-голяма от молитвата. Много е трудно да излъжеш мечтата. Лъжата най-много да го забави, но не и да го спре. Как успяваш да похарчиш толкова пари за много време? Миналия месец те дал $100 000. И как опука всичките пари от розоварната, че и с нови заеми се закупаваш всеки месец? Нали ти ги връщам?
барабар с зверските лихви. Виж, комплекса на розата изисква много пари. Течо, внимавай, моето момче. Главата си съм заложил за теб пред уния там. Виж, ще ми е нужна още малко помощ. Обръсни ми. Пуста свобода, дето толкова много я искаш, а я няма. Иллюзия. Затвор. Затвор. Свобода е свободата да си избираш затвора. Алчен си. Един мъж не бива да бъде алчен. Пари, жени, свобода. Всеки си има своя мяра. И за трите. Надминили мярата. Те му натъжават и край. С него е свършен. Ей, какво диво хлапе растеше. А какъв човек стана. Колко хора разчитат на теб. Теча, ти ми обеща. Ти ми обеща.
Татко, ти ми обеща! С или без нас розите ще цъфтят. По-добре с нас. Рано те оставям си. Рано те оставям. Да, рано ме остави. Толкова работа имахме да свършим заедно. Рано ме остави. Всички ме оставят. Съдбата и тя ме остави. Бай, Ставри, къде си хората? Стягат багажа. Заминават. Маслини, портокали, чинии. Каквото може. Германия, Испания, на майната си. Какво е това чудо, терминал 2, Течо? Като ламя поглъща децата ни. Тия им кажи да останат. За къде да остават? За какво? Нека да знаят, че от днес купувам розите на двойна цена. Не дай бе, човек. Всичко ще загубим. И на другите ще им такова шмайката. Ще ни изтрепат, бей. Ами ако не се съгласят, уния западняците, самоубиваш се, да знаеш. Севте. Емиграцията. Съвременното робство. Пак робство, но с други средства. С илюзията за свобода. 2,5 милиона българи напуснаха държавата. В коя война България е загубила толкова много хора?
Ти пък откъде се взе, бе, Гео? Мисля, че още 2 ръце няма да са ти излишни. Не мога да те купя маслото, Течо. Тежки години са. И ти, и ние, и другите произвеждаме, ама няма реализация, няма пазари. Турция ни смазва, да знаеш. Турция? България. България. Турция. Край. Загиваме. Няма я България вече на картата на розовото масло. И сега какво ще правим? Не ни остава нищо друго, освен да се молим. Ти да се молиш. Да? Ай, остави тая работа на поповете. Турция, казваш. Турция. Ето вода. Ето моето момиче. Момиче. Момиче, ей. Само ми кажи кой. Кажи ми кой го направи. Ти ли си тука, лайко, Течо? Що не деба майката аз на тебе? Ти ли тука ще ми го играеш стар? А? Ще ме довършим, ей!
О! Стар познайник. Добре си го подредил. Жив е. Ей, белязан! Аз съм. Чуваш ли ме, бе, буклук? Разбираш ли какво ти говоря? Припиха ли те, бе? Какво стана? Отколя паднах! Течо ли те преби, бе? Казвай, бе! Казвай, Течо ли те преби, бе? Течо ли съм го виждал? Отколя паднах! Боен кон е яздил. Да го беше убил, бе, браче, този буклук. Ами убийте си го вие. Нали си е ваш човек? На тебе плаща, не на мене. Не така. На тебе плаща. Да го пазите, да краде, да бие, дъщеря си да изнасилва. Какво за дъщерята? Той буклук е изнасилил дъщеря си. Бах, мамо, и живота. Бах, мамо, и държавата! Бах, мамо, и човека! До кога, бе? Цял живот на буклуци слугувам! Защо, бе? На буклуци слугувах едно време, на буклуци слугувам и сега, бе! Махай се! Какво там? Чакай, бе, Брочет! Кой далече? Брочет! Махай се! Брочет! Кога, бе? Брочет? Не издържам вече. Ей! До кога, бе? Кажи, бе! Защо, бе, майка оттара? Защо, бе? Кажи, бе! Хасан бей, България и Турция са най-големите на световния пазар на розово масло. Доскоро ние бяхме водеща сила. Пазарите бяха ваши, сега са наши. Ние не сме виновни, че у вас има проблеми. Инвестираме сериозно в розово масиви, даваме добър продукт. Западните концерни дойдоха тук с инвестиции. Оставете ни толкова. 20%. Дайте ни малко въздух. У вас има ужасна корупция. Комунистическата върхушка се пребоядиса и сега е най-богатата част от обществото ви. И го ограбва. Другите ви богати хора произлизат от престъпния свят. Ние си оправяме нашия бизнес. Вие си оправяйте държавата. Виждам, че сте добре запознат с ситуацията у нас. И при цялото ми уважение към вас, Хасан бей, предвиждам, че до 7-8 години производството и търговията на розово масло в Турция ще са на нашия хал. Колелото се върти. Нещата може да се обърнат. Не виждам как ще се обърнат нещата. Аз ще ги обърна. Нека оставим времето да реши. Аллах да ви помага.
Братче, спри колата! Спри колата! Връщай се ме обратно в дома. Връщай се ме обратно в дома. Брачет, ще идвам да те виждам често. Ама мен не ме мисли. Братчет, ти не си свободен. От нас двамата аз съм свободния. Пропих се. Затънах до дъно. Предадох се. Забрави ли? Не съм те забравил. Отрекох се. Защо спря да мечтаеш? Защото станах роб. Роб на държавата. Роб на банките. Роб на мутрите. Роб на парите. Роб на жените си. Роб на децата си. Роб на всичко и на всички. Как ти да го погледнеш, това си е затвор. Доброволен. И от него си тръгваш. Пак доброволно.
Добро утро. Течо, от колко време се знаем? Защо не ми се обади по-рано? Звучиш като зарязана любовница. Май не разбираш. Докараха те мъртъв. Пия от 3 седмици. Ти щеше на третия ден да си мъртъв. Май наистина не разбираш. Биохимията ти е гранична. Трябва веднага да ти направи изследвания. Имал си симптоми преди това, нали? Симптоми. То при мен симптоми колкото искаш. Аз си тръгвам. Добре, как искаш да ти го кажа? Деликатно или направо? Казано деликатно, някъде в теб има тумор. В главата. В главата. И? Колко време ми остава? Като го изрежа, може и много. Готви се за операцията. Ами, ако не го режеш? Ще продължава да нараства и зависи колко е агресивен. Месеци, седмица, утре. Утре.
Разбирам. Страх те. Не разбираш. Не, нормално. Всички ги е страх. Само, че ти си късметлия, защото аз наистина съм много добър хирург. Събирам екипа. Наистина не разбираш. Не разбирам. Ако имаш да свършиш нещо много важно и можеш да го отложиш за утре, ще го свършиш ли днеска? Ами ако нямаш утре? Това нещо в главата ми ще ми напомня, че нямам утре. Не знам. Къде е сестрата? Каква сестра? Времето ми изтече. Мечтата остана. Разбрах, че тумора в главата ми не е присъда, а подарък. За да мога да осъзная, че нямам утрешен ден. Че и миналото ми го няма. Че те са само в моите мисли. И вече знам как да лъжа времето. Научих се да живея сега, в този миг. Да бъда днес е моето утре. Шефе? Здравей, Стефан бей. Хасан бей. Това е синът ми.
Подцених думите ти, Стефан бей. Това е минало. Важното е сега да запазим пазара в региона. Както и да задържим нашите позиции на световния пазар. И като казвам нашите позиции, имам предвид нашите и вашите. Такава отговорност е в нашите ръце. Да разбирам ли, че войната между нас е свършила? Война не е имало. Имаше само недоразбиране за това, че усилията ни и трудът на хората ни са общи. Хората са важни, Хасан бей. Хората. Това е Гюла. Тя ще отговаря за съвместната ни дейност. Благодаря ти, Стефан бей. Елате ви покажа розоварната. Течо, не се ли надскачаш малко, моето момче? А? Да купиш къщата на Шипков, най-големия производител на розово масло от миналия век. Нещо се размечтал, май, а? От малък мечтая. Вижте. Поех голяма поръчка към наши азиатски клиенти. Една година се оправям сам. От тук нататък ще ми е нужна вашата помощ. И вашето розово масло. Момент. Подминаваш ме, Течо, и това не е хубаво. Нещо забравяш. Аз смесвам маслата и аз ги търгувам. 25 години. 25 години ние произвеждаме розово масло. Даваме ти го и започваме да те чакаме, да си завъртиш далаверите, да задържаш количествата ни, докато си играеш за комисиони с концерните. Получих писмо от всички големи световни концерни, които официално изявяват желание да работят директно с мен. И кой ще ви гарантира качеството? Чий ще е подписа на сертификата за качество? Първата част на независима лаборатория е готова и е лицензирана. В пакета с документи подробно са описани функциите и правомощията й. Готови сме да гарантираме за качеството със съответния сертификат на всеки клиент и производител. Качеството на розовото масло. Благодаря ти, Гила. Сега ще ви оставя да направите сами своя избор. Време е да сложим ред и почтеност в нашата работа. Произвеждаме и търгуваме с розово масло заедно. Подчертавам, заедно. Или ако искате да продължим и да работим както до сега. С господин Нено Колев. Това, което мога да ви обещая, е, че първо ще продавам вашето розово масло. Момент. Без комисионна. Моето ще е последно. И че цените, за които ще се боря, ще подсигурят добро развитие в нашия сектор. Останалото е във ваши ръце. С теб съм, приятелю. Аз съм за. И аз. И аз. И аз. Течо, от мен имаш да. Да. И аз.